Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажем за един от най-влиятелните български духовни учители, Петър Константинов Дънов, известен още като учителя. Мнозина го наричат пророк, други философ, а трети лъжец. Но той сам казва: аз съм музикант, който свири хубаво. Който е доволен, слуша. Който не е, напуска салона. Роден 1864 г. в днешното село Николаевка, Петър Дънов расте в духовна среда. Негови родители са поп Константин Дъновски и Добра, дъщеря на чорбаджията Атанас Георгиев. Той е третото най-малко дете в семейството. Първите си стъпки в обучението прави още през 1871 година до 1877 в родното си село. Няколко години след това Петър Дънов продължава образованието си в богословския отдел на Американското методистко научно-богословско училище в Свищов. В Свищов завършва богословие, но усеща, че мисията му е по-висока. Когато тръгвах от слънцето за земята, запитах Господа какво да кажа на българите. Той ми отговори да бъдат добри, умни, честни и справедливи. На 24 февруари 1922 г. в София учителя открива духовна школа с 2 класа – общ и младежки. Така слага началото на духовната школа на Бялото братство. Беседите «Двата пътя» и «Трите живота» поставят началото на нова култура, съчетание от знание, практика и морал. През 1926 г. започва изграждането на Изгрева, духовен и физически център на братството. В продължение на 20 години учителят Петър Дънов създава там уникален за българската история модел на нова култура на общуване. Животът на Изгрева наподобява от този на ранните християнски общности. От 1930 г. учителя води учениците си в Рила. Там се провеждат лекции, упражнения и духовни практики. Природата става учител, а планината храм. През август 1929 г. учителя за първи път извежда малка група последователи до Седемте Рилски езера. Там той изнася 2 от редовните си школни лекции. През 1930 г. започват ежегодните лагери на братството в Рила, край Седемте Рилски езера, като едно продължение на школата сред царството на живата разумна природа. Учениците са стимулирани да осъществяват по-тясна връзка с природата, да се ползват от нейните блага, да се справят с неблагоприятните условия на планината, както и да работят върху своите взаимоотношения. През 1932 г. на поляната на Изгрева край София се ражда паневритмията. Упражненията в паневритмията имат дълбок корен и смисъл. Целта им е да хармонизират, регулират и трансформират енергиите, които функционират в човешкия организъм. На 4 май 1936 г. Петър Дънов, духовният учител и основател на Бялото братство, става жертва на нападения от активисти на политическата партия Демократически сговор. Побоят води до мозъчен кръвоизлив и частична парализа. Въпреки сериозното състояние, учителят не се отказва от духовната си мисия. Само 2 месеца по-късно, на 14 юли, той се присъединява към голяма група свои ученици на летен лагер край Седемте Рилски езера. Престоят сред природата, съчетан с духовни практики, води до пълното му възстановяване до 12 август. През 1939 г. предсказва, че светът вече няма да бъде същият. Започва Втора световна война.
Учителя завършва земния си път на 27 декември 1944 година. Неговото дело не само не угасва, но продължава да озарява пътят на хиляди души. Мястото на неговото погребение, градината на изгрева, остава жив символ на духовна чистота, хармония и връзка с Божественото. Там, където някога са звучали неговите беседи, днес се стичат хора от цял свят, за да се докоснат до тишината, която говори. Една малка работа се завърши добре. С тези думи учителя напуска този свят, но оставя след себе си велико дело, което продължава да живее чрез учениците му, чрез музиката, паневритмията и чрез светлината, която е посял в сърцата на хората. Хора, които и до днес търсят истината, живеят с любовта и се стремят към хармония с природата и с ближния. Аз съм екскурзиант. Дойдох да ви оставя спомен, не величие. Петър Дънов ни остави не просто учение, а начин на живот, път на вътрешно пробуждане, на хармония с природата и на служене с любов. Неговите думи и дела продължават да вдъхновяват хиляди хора по света, да търсят светлината в себе си, да живеят с чистота, доброта и стремеж към духовно израстване. Този спомен, който ни е завещал, не избледнява. Той се превръща в живо присъствие, което озарява сърцата и умовете на онези, които са готови да чуят гласа на душата си. Благодарим ви от сърце, че останахте с нас до края на това видео. Надяваме се, че посланията на учителя са докоснали душата ви и са ви вдъхновили да търсите светлина, любов и вътрешен мир. Ако това видео ви е харесало и смятате, че може да бъде полезно и на други, споделете го с приятели и близки. А за да не пропускате нови вдъхновения, абонирайте се за канала и натиснете камбанката. Помнете, светлината се умножава, когато я споделяме.